Бъдещето на Добрич е това, което трябва да извоюваме на тези избори. Няма бъдеще без силна общност. По-добра градска среда, култура, образование и здравеопазване. Добрич заслужава да се гордеем с него, защото е място, където сме родени, избрали сме да живеем и работим. Но днес той е далеч от това, което може да бъде. Добрич живее в две паралелни системи. Едната на фантазиите на хората, които са отговорни за управлението му последните десетилетия, която ни показват с лъскави снимки и клипчета. И тази на нас хората, които всеки ден стъпваме здраво на земята и ходим по разбитите улици и площади на града ни. Разхождаме децата си в паркове, построени от други, и виждаме мръсотията и безотговорността, съсипала красивия ни град. Време е да казваме истината за Добрич, дори тя да е болезнена. Казвам се Милена Керанова. Добрич се нуждае от поощряване на местните предприемачи за участие в поръчки като изпълнители, а не подизпълнители на външни фирми. Аз съм Радослав Георгиев. Време е да върнем индустрията и търговията в град Добрич. Казвам се Велислав Даскалов. Хаджиоглу Пазарджик е бил търговско средище от векове. Нека създадем една модерна среда за нашите земеделски производители. Казвам се Дамян Калчев и съм за подкрепа и визия за малкия и среден бизнес. Аз съм Божидар Радев. Добрич има славно минало. Нека заедно работим за модерна индустрия. Аз съм Йордан Алексиев. Нека да направим Добрич по-чист, по-осветен и по-привлекателен за всички нас. Аз съм Даниел Алексиев. За по-добър Добрич, обединени в развитието. Аз съм Галина Митева. Имам опит и ще работя, за да привлечем повече европейски средства за развитието на града и за хората на Добрич. Здравейте, аз съм доктор Дани Атанасов, лекар-специализант по акушерство и гинекология. Моята мисия е в град Добрич да има повече родени деца, повече ученици в училищата и повече млади работещи хора в града. Аз съм Слави Михов, Добрич за млади с идеи, заедно към бъдещето. Аз съм Стоян Стоянов, за по-добра екология, за по-чист град и по-добра грижа за зелената растителност в град Добрич. Аз съм Цвета Мирчева. Добрич има нужда от децата си. Да направим така, че да не търсят по-добър живот другаде. Само ако извървим този път и осъзнаем силата си на граждани и истински собственици на града, ще имаме шанс за един по-чист, по-подреден и благоустроен Добрич. Само така ще постигнем онова, което искаме. Добрич, в който да живеем достойно и с който да се гордеем. Затова на 29 октомври всички ние трябва да излезем и да гласуваме с бюлетина 66 за един достоен град за живеене.